Трио Елеганс! Момичета, великолепни сте. Днеска съботен ден, починали сте си хубаво. Особено след петък вечер, много сме починали. Как петък вечер е тежка за вас, нали? Опитах се аз да излезна петък вечерта, обаче веднага ми извън на телефона. Жена ми каза, къде тръгна, бе, момко? Прибирай се. Имате ли такива мъже вие до вас? Нямаме. Нямате, нали? Виж, свобода, свобода, уважаеми зрители. В шоуто тази вечер обаче вие свободно очаквайте, ексклюзивно, кои са лицата на протестите, блокирали държавата и кой обвини рокери и ултраси в организиране на българското недоволство. Говорят обвинените Марин Маринов и Людмил Недев. А на къде пое кариерата на Кристиян Янкулов след успехите в X-Factor? Ще видите след малко. И още, има ли бъдеще стендъп комедията у нас? И какъв е неписаният код на артистите, жадни за нови идеи, експерименти и творческа свобода? Ще ни бъдат на гости Диана Илиева и Моника Найденова от Inside Joke Stand-Up Comedy. Започваме! Waka zamina mina zangalewa anawa zamina mina waka zamina mina zangalewa 'cause this is Africa. Благодаря ви, момичета, благодаря ви. Така вкарахте едно футболно настроение на днешния паметен ден, 17 ноември. Да кажем пак едно голямо благодаря на Емо Костадинов. Благодаря ти. И гордо да заявим, Господ е българин. Някой под сурдинка ще възкликне, Господ е Бойко Борисов. Но тази тяхна мисъл ще я подминем, защото ние помним онзи паметен момент в последната минута от матча на Парк де Пренс 1993 година. Ечков не издържа физически в този двубой, докато плътното покритие срещу нашите нападатели от страна на френските футболисти свърши работа. Жинола и вече може би последен шанс за нашите, ако успеят да изнесат топката в близост до Бернар Лама. Костадинов влиза на скорост, да видим изстрел. И гол! Ето, Господ е българин! Не зная какво ще става тази вечер в Париж, уважаеми зрители. Невероятно, 50 000 души са като попарени. Пенев, loin devant. Attention. Attention Kostadinov! Oh, but à 10 secondes! C'est la fin! À 10 secondes! À 10 secondes, Kostadinov qui m'a... Aïe, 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 quelle catastrophe! 10 secondes de la fin! Българи! Юнаци! Значи мога да го гледам 100 пъти това видео. Страхотно, пълни ми душата. Бе, Господ е българин. И ето защо. Еврокомисията излезе с доклад стабилен напредък за България. Наблюдението е на път да приключи. Това гласи доклад за напредъка на България по механизма за сътрудничество и проверка. Браво! 3 от 6 мерки се смятат за временно затворени, каза заместник-председателя на Европейската комисия Франс Тимерманс. Не бързайте обаче да се радвате, уважаеми приятели. Докладът на Европейската комисия отбеляза и значително влошаване през последните години на медийната среда в България. Лошо. Така наречения мониторинг за борба с корупцията и организираната престъпност и реформата на правораздаването в България отбелязва, че през последните години
Обществеността е пред опасност от ограничаване на достъпа до информация и може да има отрицателно въздействие върху съдебната независимост при наличие на лични нападки срещу съдии в някои медии. Радостта ни май беше кратка. Постоянен механизъм за надзор да замени мониторинга за България предлага Европарламентът. В Европейския парламент ще бъде наложен на гласуване проект за резолюция, в който в член 4 изрично се предлага въвеждането на нов и с много по-широк обхват инструмент като заместител на механизма за сътрудничество и проверка. Нямат край тези евромъки. Така промълвиха управляващите. Все пак в Европейски съюз сме само за пари, нали така, а не за демокрация. Предложенията ни за гражданска отговорност защитава 3 милиона водачи, увери Менда Стоянова тази седмица. Нека си припомним обаче какво каза тя обаче преди седмица. Ако не се увеличи гражданската отговорност, неминуемо ще се стигне до фалити на застрахователи. Това заяви председателят на бюджетната комисия в Народното събрание Менда Стоянова по време на заседание на 2 парламентарни комисии по бюджет и финанси и по правни въпроси. Съвсем се обърках да ви кажа. И пак да се върнем на новината и предишната версия. Значи, предложенията ми за гражданска отговорност защитава 3 милиона водачи, увери Менда Стоянова. И така, и тя и допълни даже тавана за обезщетения, изплащани за загинали на пътя, се предлага да има само за разширения кръг засегнати, но не и за най-близките, майка, баща, деца, съпруги и така нататък. В резултат на тълкователното решение на Върховния касационен съд от 21 юни 2018, само за 3 месеца има допълнителни искове за над 100 милиона лева към застрахователите. А те предупредиха, че няма да издържат финансово на подобен натиск и ще трябва да вдигнат сериозно цената на полиците. Аз пък на полицаите. Чуват полицаи и само за пари си мисля. И на помощ идват политиците. Ето, ако не се увеличи гражданската отговорност, неминуемо ще се стигне до фалит на застрахователи. Добре, тази тема както и да е. Ясно е. Високите цени на горивата в България изкараха хиляди хора на улиците миналата неделя. А в понеделник всички играчи на пазара свалиха цените си от 1 до 6 стотинки на литър. Язък. Само Валентин Златев можеше да се справи с задръстванията в градовете. Всяка сутрин, като отивам на работа по улиците на София, в час пик има контрапротести на протестите срещу високите цени на горивата. Не стига, че са по-масови, но и медиите не ги отразяват и ни внушават, че това са просто задръствания. Контраотговор за протестите на майките на деца с увреждания даде един, според мен, набеден за политик. Кои протести? Вие знаете кои протести? Това са протести от на майките и още други хора, които са недоволни. Това са 30-40 човека, част от които са агитки, платени. Другата част са зелени някакви. Другата част е от тая кметицата Иванчева, която е в ареста. И разни лумпени, които искат оставката. По тази логика, всеки, който протестира, е лумпен. Лут на лумпен и не вярва, казва една стара поговорка. Председателят на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов заяви той така пред BTV и допълни, че въпреки протестите ГЕРБ няма да се отклони от управленската си програма, която е за 4 годишен мандат. Това допълни на следващия ден и Бойко Борисов, който каза каква оставка, защо трябва да дам оставка. И така, и да протестирате вече е заплюто. Управленското място за 4 години. Заключ! Така правят управляващи. Хоп, и се заключват. 4 години. Протестът е знак на демократични способи да изразява своето мнение. Така че от тази гледна точка разбира се, че наблюдаваме процеса, но не се отклоняваме от управленската си програма, която е за 4 годишен управленски мандат. В интервюто Цветанов заяви, че зад призивите за оставка на кабинета стоят, да видим сега, сетите ли кой стои, БСП и президента Румен Радев. Ако беше казал, че управляващите стоят зад протестите, нямаше да му повярвам, да знаете. Мисля, че протестите са демократично право. И те възвръщат и надеждите, и достойството също така на българите като граждани. Затова според мен и тези протести са закономерни. Така, президентът. У нас има два типа бизнес. Единият корумпиран, другия развива икономиката ни. Изказването си държавния глава направи по време на
церемонията, на която бяха отличени финалистите от конкурса Менеджер на годината 2018. Президентът допълни, че България може да се превърне в просперираща държава, само когато хората имат ясно съзнание, че не може да разделят успехите на държавата от успехите на обществото и бизнеса. Е много сложно това. Значи, светнете ги, уважаеми президент, тези прожектори, уважаеми другарио президент, така да може да видим кои са тези хора, които разделят успехите на държавата от успехите на бизнеса. Ще се опитам още преди Нова година да имаме един сериозен случай, загатна пък председателя на Комисията за противодействие на корупцията и за отнемане на незаконно придобито имущество Пламен Георгиев. От опит глава не боли, но повече да ви кажа ме заболя изречението да имаме един сериозен случай. Че досега вашите акции за корупция по високите етажи на властта майтап ли бяха? Фирма, свързана с заместник-министъра от ВМРО, дължи 891 хиляди лева на НАП. МВР е искало да отнеме лиценза за частна охранителна дейност на фирма Defense Security, собственост на Петю Петров, съпруг на заместник-министъра на труда и социалната политика Султанка Петрова. Причината е, че продължително време не е внасял дължимите данъци и осигуровки. Браво, браво! Какво нещо са мъжете. Тък му се издигне и жена му в кариерата на деца вика става заместник-министър и той бърза да ги направи мръсно. Близо 600 хиляди лева са разпределили за бонуси в агенцията по вписванията за 3 месеца през лятото. Сред неполучените бонуси са работещи в IT сектора заради срива на търговския регистър. Това са 3 души. Това са отговорните за случилото се с неработещия с дни търговски регистър. Посочи това изпълнителният директор на агенцията Габриела Козарева. Бонусите за 3-месечето от юли до септември са около 70 на 100 върху заплатата. Козарева също е получила бонус. Тя отказа да отговори колко пари е взела и поиска от журналистите да изпратят писмено въпросите си. Добре. Аз ще си напиша един въпрос. Шефката за причинения стрес от тримата служители се възнаградила с бонуси. Добре, това ще го напиша. И с право не е отговорила на журналистите колко си е дала на себе си. Сега, госпожо Козарева, като един примерен журналист, както казах вече, съм се подготвил предварително към вас с въпрос. Няма да си губа времето, обаче да го изпращам. Аз ще ви го прочета. Не ви ли е срам? Това е точка на писмото и на въпросите. Така, отиваме към друга новина. Полицаите ще получат по 50 стотинки на час за нощен труд. Полицаите да получат допълнително възнаграждение от 50 стотинки за всеки отработен час от 22 часа до 6 часа. Това предвижда проект на заповед на вътрешния министър Младен Маринов. Браво, 50 стотинки. Като не работите в агенцията по вписванията, ще ви дрънкат в джобчетата какво? Стотинки, семки, бомбонки. И последна новина. И синдикатите в МВР застават зад протестите срещу високите цени на горивата. Синдикалната федерация на служителите във вътрешното министерство изразиха подкрепа към недоволство на гражданите срещу високите цени на горивата и ниския стандарт на живот у нас. За да изкаже своята лична позиция в подкрепа на протестите, съм поканил кой? Вие се сещате. Старши сержант Трендафилов! Ей, Маврачков, лесно ти е на тебе. Хубави момичета, бюро, светлинки, лесно ти е на тебе, Маврачков. Лесно ти е. Лесно ми е, ама да разбирам. Много лесно го караш нещо на служба. Къде ти е униформата? Маврачков, вие не знаете ли? Не знам, къде да знам. Как да не знаете? Се правите, че не знаете. Значи преди 2 дена в Перник бяха обсъдили общината, стачкуващите и полицаите. Ние в знак на съпричастност. Така. Те си свалиха моите колега шлемовете, а аз пък си свалих униформата. Тя беше и без той за химическо чистене. Трябва да ти кажа, че така повече ти отива. То си личи, аз съм си така сайно таен агент, нали? Да, виж как е изпъкнала значка. Изпъкнала. Абе нямате ли физ зарядка вие там в... Имаме, как да нямаме, бе? Да знаме се. Между другото,
протестират, и едните протестират, и другите протестират, и третите протестират. Така. Добре да ще падне правителството, ще паднат едните, ще паднат и другите. Ама мен сами е странно, Маврачков, като паднат... Няма да ми забелезваш толкова. Значи, като паднат те, така? Пак кой път ще дойде на власт, ми кажи за ти? Кой път ще дойде? Ти си журналист, ти трябва. А между другото, и ти трябва да се... И твоя стол се клати. Що да се клати? То за властта, вие сте четвъртата власт. Журналистите, бе. Така е. Ето и Бойко каза тия дни, има свобода на медиите. Тоест, какво искаш да кажеш? Че ако падне властта, падаме и ние, и нашата власт? Вие сте четвъртата власт, така си е казано. Значи, мога да паднете и вие. Нема да седите на бюрове. Да се стои Бойко на стола. Да си седи. Да, и моя стол да си стои. Мене ми е чудно така некак си, не мога да си представим така некак си. Ако паднат едните и другите, кой път ще дойде? Вие като журналист така трябва да ми кажете вие, нали? Кой ще дойде, каквата те алтернатива реши? Ще дойде някой алтернативен ще дойде. Ще дойде. Кой да дойде? Ще е алтернативен. Ще дойде, ще имаме ли повече нафта ние? Не знам, кажи сега, вие пък защо стъчкувате? Вие трябва да имате гориво полицията. Осигуриха ми голям бюджет миналата година, 1,5 милиарда. За бензин нямате ли пари? Днеска съм бил нафта. Днеска съм бил до Горублене да взема от един мой съученик международния транспорт. Малкото бенце, за да има за патрулката, бе, Маврачков. Не дей така. Да, добре. Плюс това те 50 стотинки, дет ни ги дават повече. Майко, ко ще ги правим, не знам. Много пара е. Ко ще ги правим, не знам. Не знам, ко ще ги правим тези пари. Си купиш, не знам, бомбонки си купиш. Добре, една последна новина имаше тук тия дни и да приключваме. Как е възможно да проспите крадец, който гражданите са го заснели, как влиза в дома, излиза, разбрали се къде живее? Всичко са направили, а вие спите. Чекай, не дай да обиждаш, че спиме, бе. Какво правите? Как че спиме, бе? Значи, плюс това, те имали камери, заснели го, нека да си намажат дръжката с паста за зъбили. Нека да си сложат кофа с боя на вратата, че като влезе да му падне, па да има някакви белези, да свържат куче, да го лапе. Значи да може ние, некак си така като влезе крадеца и излезе с белезите, ние да го фанеме. Защото може да си пусне брада. После иди го търси. Мога да си обръсне брада. Пак иди го търси. Нема начин. Добре, благодаря ти. Става си сержант Трендафилов. Айде, довиждане. Виждам, че се обръснал и ти. За патрулката трябва. За патрулката, добре. Айде, чао. Айде. Виждам. Ой. Така. Следващият ми гост, уважаеми приятели, е българският поп-певец. Той е известен с участието си в музикалния формат X-Factor България през 2015 се нарежда сред финалистите на музикалното шоу. Да си припомним. Уважаеми зрители, сега ще чуете и неговата авторска песен "Събуди се", която преди дни имаше премиера в интернет. Представям ви Кристиян Янкулов! Времето така лети, усещаш ли сега? Как за миг обръщаш се и няма никой там, и няма връщане назад, няма там от душата ти сива следа. Няма я. Събуди се,
Студено е, навън вали. Къде си ти сега? Бягаш сам, без път и цел. Времето не спи и няма връщане назад. Няма там по душата ти сива следа. Няма я. Събуди се с надежда и спаси от мракте любовта. Знай, че можеш да обичаш. Вярвай, че ще пребориш страха. Вярвай, че ще пребориш. Имай сила сега, за да сбъднеш мечтите си. Събуди се с надежда и спаси от мракте любовта. Знай, че можеш да обичаш. Вярвай, че ще пребориш страха. Вярвай, че ще пребориш страха. Вярвай, че ще пребориш страха. Кристиян Яков! Благодаря ти! Благодаря. Заповядай, Крис. Да върна микрофона. Да. Страхотно. Малко ми потропват. Трябва да ти кажа, че... стига бе. То е време да направим марша на свободата, между другото. Така ли? Да събуди народа. Ако си спомняш, може да не си спомняш, когато започнаха първите демократични промени и се пееше за... айде стига вече, 45 години, Да. времето е наше. В общини тази песен може да стане символ на протест. Събуди се. Ами аз не случайно, тя беше публикувана и на 10 ноември. Имайки преди събитията в световен мащаб през 89-та. Чакай само да преместим микрофона и после ще го добавим, когато започне следващата песен. Тоест, било е целенасочено да бъде позиционирана... Да, песента е призив към всички, които се страхуват да поемат по пътя на сърцето си. И малко клиширано звучи, но е факт. Защо? Защото живеем в общество на страх. Страхуваме се да изказваме мненията си свободно, мнението си, гледната си точка, позицията. Страхуваме се да напуснем работата, която ни мъчи и се чувстваме нещастни от нея. Страхуваме да се изправим срещу страховете. Да, общо взето това е песента е такъв призив, защото го наблюдавам не само при младите хора от моето поколение, но при всички генерации. Живеем наистина в един такъв страх и виждам, че има някакво пробуждане и има наченки гражданското общество отново да бъде факт. Да бъде истинско гражданско общество. Истинско, да, защото се нагледахме на какви ли не такива квази протестчета. Ама сега, айде, дай да махнем политиката. Кажи, как си ти? Ами аз съм... X-Factor, голямо събитие преди 3 години. Ами, голяма платформа... После какво ви казват? Айде, оправите се. Ма не, то живота е така. Сега няма кой да те дундурка. Те ти дават платформа, ти показваш докъде си стигнал със своето професионално развитие. Оттам нататък нещата зависят от теб. Да полагаш постоянно усилия, да се трудиш,
И аз като самопродуциращ се артист правим каквото можем, нали? Да. Правя авторска музика, направихме един чудесен видеоклип към тази песен и призовавам вашите зрители, могат да видят в моя YouTube канал Кристиан Янкулов. Гледайте, уважаеми зрители, песента "Събуди се" в YouTube канала Кристиан Янкулов. Между другото, благодарение на видеоклипа, аз поканих Кристиан. Не, съвсем сериозно. Да. Той ме заплени, аз го гледам. Прекрасен видеоклип създадохме с екипа. Ивайло Манов е режисьор и монтажист. Преслав Белев оператор. Просто тези момчета ми помогнаха изключително много да го реализираме. Интересен факт при клипа има, че е сниман в студентският дом. Национален студентски дом, който се намира на 25 метра от парламента. В залата в дома, която е създадена през 1933 година. Цар Борис дава парите, всъщност дава земята на студентите. И те с доброволчество и дарения създават тази зала. Друг интересен факт е, че и първият концерт на ФСБ е там. А тя вече 17 години изглежда по този начин, както в клипа "Опожарена", "Разруха". Това ще те питам. Това е... За клипа ли е правен този Не, тя така изглежда. Разрушителен декор, нали? Ами ние искахме... Тоест, студентския дом, там до центъра на София, до Народното събрание, дето са пият кафета в едни скъпи кафененца покрай парламента. Това тъне в мизерия в разруха. Да. Стига. 2000, не знам точно коя и първа, втора има пожар и остават така до сега. И ние просто търсехме място, което да подсили драматизма, защото има известна доза драматизъм в песента и това определено тази разруха и тази опожарена сцена допринася за влиянието на клипа. Искахме, не знам дали сте забелязал. Може ли сега да добавите към клипа накрая финални надписи да има, за да стане, да си стане както трябва, т.е. да има ясното послание. Това е студентския дом, опожарен, от тогава нехая държава и така нататък. Ами... Защото ще за бъде сега това правя... трамплин за... Днес ще бъде един добър трамплин за това да чуят уния... Да. Седящите там само говорят за заплати, ще им се дига ли заплати или не. То и другото нещо е, което направихме, не знам дали си забелязал, че аз съм с костюм на тази опожарена сцена. Тоест има една лека метафора. Ние, въпреки тези обстоятелства, защото тази сцена символизира малко и отношението към младите, отношението към изкуството в България, но въпреки това ние сме професионалисти и правим това, което можем по възможно най-професионалния начин. Въпреки това отношение, защото да, тежко е, но пък аз съм позитивен човек и вярвам, че има надежда и нещата ще се случат. Въпросът е да изберем така правилните механизми за това нещо. Добре, вървим към финал на нашия разговор, за да приключим с още едно твое авторско изпълнение, песента "Само теб". Как си представяш след нова година професионалния ти път? След много години или след нова година? След нова година. Ами ние имаме проекти, които правим с симфоничен оркестър, Симфонията Враца, с диригент Христо Павлов. Обикаляме из градовете няколко проекта с други мои колеги. Имам песен, която подготвим. Ние постоянно правим песен. Това е просто всеки ден се будиш, ще правиш песен. Тоест да следиме твоя YouTube канал, за да се информират зрителите, къде ще има концерти. Точно така. И във Facebook страницата ми също там ще качвам информация относно събития. Супер, Крис. Да минем към страхотната песен "Само теб". Ти се подготвил. Тук изненада. Шок. Наблюдавайте сега. Вадим. Така, жестоко. Ето, аз ще бъда твоят асистент. Ще наглася. Може леко да сме фалшиви, но няма проблем. Стига. Сега. Фалшиви са уния в Народно събрание. Айде да изместиме темата. Виждам те в съня си пак. Стоиш далеч от мен. Болката не спира, знам. Щом съм сам.
Сам стоя в тъмнина. Смисълта за теб искам те до мен сега. Искам те в нощта. Винаги аз, винаги тук, винаги теб ще чакам. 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 Теб ще чакам. Теб ще чакам. Ще чакам. Браво, Крис. Браво. Жесток финал. Кристиян Янков! Гитарата тръгва малко. Да, добре. Благодаря ти още веднъж. След рекламите продължаваме. Кои са лицата на протестите, блокирали държавата и кой обвини рокери и ултраси в организиране на българското недоволство? Говорят обвинените Марин Маринов и Людмил Недев.